Здравейте! Само един критерий за влизане в чакалнята на еврозоната не ни достига според годишния доклад на Европейската комисия. Заключението е очаквано. Първо да станем член на Банковия съюз, за да изпълним и последния критерий. Въпреки това, представители на три от институциите, от чието мнение зависи дали България ще направи първата стъпка към еврото, пристигнаха в София, за да обсъдят плановете на страната да кандидатства за влизане в европейския валутен механизъм ERM2. Все още не е ясно дали важните гости ще разубедят правителството да подаде молба за чакалнята или, въпреки това, финансовият министър Владислав Горанов ще спази обещанието си, ще пусне молбата и така ще провери кой ни подкрепя. Какво казаха днес от Европейската комисия? Документът обхваща 7 държави членки, които са правно задължени да въведат общата валута на Европейския съюз. България, Чешката република, Хърватия, Унгария, Полша, Румъния и Швеция. В доклада се оценява напредъкът, постигнат от държавите членки по отношение на присъединяването им към еврото. Днешният доклад показва, че нито една от 7-те държави, които анализираме, не покрива всички критерии за въвеждане на еврото. Въпреки това, България, Хърватия и Швеция не са покрили само едно от изискванията – стабилност на валутния курс. В този смисъл приветстваме работата на българското правителство за влизане в ИП. ERM2, което означава да отговорят и на критерия за валутния курс. Критериите за оценка на държавите включват ценова стабилност, стабилни публични финанси, стабилност на валутните курсове и дългосрочните лихвени проценти. Оценява се също така съвместимостта на националното законодателство с правилата на икономическия и паричен съюз. В доклада на Европейската централна банка е записано още, че българското законодателство не съответства на всички изисквания за независимост на Централната банка, на забраната за парично финансиране, както и за правна интеграция в евросистемата. Премиерът Бойко Борисов ще посети Москва на 30 юни, съобщи Юрий Ушаков, съветник на президента Путин. От Министерския съвет у нас потвърдиха днес вече категорично за пътуването, но не се ангажираха с дата. Преди това, по време на заседанието на министрите си, Борисов коментира визитата на президента Радев в Русия, като цитирам, това е добре. Премиерът призна, че не разбира защо протестите за АЕЦ Белене са под неговия прозорец, след като Радев е човека, който е бил в Москва. Преди това министър-председателя реши бързо и кризата с плащанията в болниците. Дневният ред на кабинета започна с мисълта за жителите на Враца и Ловеч и за спокойствието на медиците, които ще си получат заплатите и осигуровките, въпреки запорите на лечебните заведения. Кметовете трябва да са тук, ако са дошли на Враца и на Ловеч, да предадат на хората там, че болниците ще работят, заплатите ще се получават и то на време. И така както в Пловдив, с фиктивните плащания на лекарства, милиони лева се източват, ще се справим с тази работа. Друго важно дело, с което трябва да се справи кабинета, е съдбата на проекта АЕЦ Белене, след като се заговори за рестарт на строителството на втората централа. В момента имаме стока и площадка, в която българският данъкоплатец е вложил над 3 милиарда и половина. И ако не вземем някакви мерки под тази стока, тя стоейки там, а тази стока не е домати и краставици, са ядрени реактори. От милиарди тя ще стане милиони и накрая ще отиде за скрап. Ако ще ги пращаме в музей, значи трябва да направим специален музей, където да ги закараме. Музей, това ще е най-скъпия музей в света за 3 милиарда и половина. Идните дни Борисов ще се срещне с президента на Русия Владимир Путин, за да коментира темата Белене и други енергийни проекти, стана ясно от думите му. Аз не мога да разбера протест срещу мене, че ще се срещна с руската страна да разговарям, при положение, че президента е там. Ние водиме като държава балансирана политика. И не е случайно Хашим Тачи и Вучич си стискат ръцете в София. Скопия отказаха да си стиснат ръцете. И това, което казах, че и руснаците, и американците, и турците, като основни геостратегически играчи, освен Европа, са добре дошли на Балканите и те да ги използваме да бъдат мост на дружбата, а не всяка една от страните, защитавайки си техния геостратегически интерес, да създава конфронтация.
Премиерът Борисов обяви, че основният въпрос, който ще постави на Европейския съвет през юни, е да отпаднат визите за САЩ и Каната. Един ли са българските депутати в моментната ситуация, когато ще трябва да се взимат отново важни икономически решения? В студиото са Христо Гаджев от ГЕРБ и Петър Витанов от БСП. Добре дошли и на двама ви. Добре. Уточнението да направим първо 30 май, датата, която са посочили за посещението на Борисов в Москва от руска страна. Така че да кажем, какво може да постигне реално господин Гаджев Борисов, когато отиде в Москва? Това е основният въпрос, който всички си задавам. Както се видя от визитата на президента в Русия, основните две новини от срещите с премиера Медведев и с президента Путин е, че очакват премиера Борисов да отиде, за да се вземат решение какво се прави от тук нататък. България има два проекта, които се нуждаят от разговори с руската страна. Основният е бъдещето на ядреното ни оборудване за АЕЦ Белене, тъй като по договори ние трябва да имаме съгласието на руската страна, независимо какво решим да правим с него. Така е, защото реакторите са тяхна собственост. Технологиите вътре са тяхна собственост, да. Тъй като са стоки с чувствителна употреба, трябва да съответно на производителя одобрението, независимо какво решим да правим с тях. А вторият е, разбира се, транспорта и доставките на руски газ за България. Тема, която е все пак важна за развитието на газовия хъб, който се планира да се изгради в България. Така че тези две теми... Не, важна е всъщност основна, нали така? Защото без руски газ, всъщност реализацията на газов хъб е била доста... На хъба не е да има само руски газ. Да, но без него... Основно, наистина, трябва да има и руски газ, да зависимо откъде ще дойде дали през отделна тръба или по сега съществуващите маршрути. А въпросът е да има достатъчно газ, за да може да се разпределя в въпросния хъб. Както и през интерконектора от Турция, газ, който идва от Азербайджан и от други страни, които минават през територията на Турция. Интересно е, че казвате независимо от къде идва. В прес-информацията, която беше раздадена на руските журналисти, между другото, пишеше, че става въпрос за изграждане така на инфраструктура, която да отвежда газа от турската граница до Сърбия. Това означава ли, че в момента разговорите, които се водят, са по-скоро в тази посока за отклоняване на газ от Турция, руски газ от Турция към Сърбия? Руският газ в момента, който отива към Сърбия, пак не е през територията на България. Създаването, впрочем, в миналата седмица беше подписан и меморандума за начало на интерконекторната връзка с Сърбия. Самата логика на енергийния пакет в Европейския съюз е да може гъста, независимо от къде и влиза в Европейския съюз и коя страната доставчик, да може да циркулира свободно вътре в самия Европейски съюз. И затова една от основните приоритети на всички правителства на ГЕРБ с изграждането на основните интерконекторни връзки именно с Румъния, с Гърция, с Турция и съответно с Сърбия. За да може реверсивна в двете посоки да може да върви и по този начин да се диверсифицира доставката. Да разберем доколко БСП подкрепя всички тези инициативи на българското правителство, които между другото бяха подкрепени и от президента Радев. Останахме поне с такова впечатление от неговото посещение там. Здравейте. Първо бих искал да направя едно възражение срещу този опит да се неглижира срещата на президента Радев в Сочи. Всъщност, ако трябва да бъдем обективни, няма как да не признаем, че това е една решителна стъпка към възстановяване на пълноценното ни сътрудничество, което беше позагубено. Такава среща през последните 5 години беше невъзможна. Защото президентската институция тогава нито желаеше, нито пък осъществяваше каквато и да било форма на диалог, което пък от своя страна торпилираше всички опити през телефонни обаждания на Борисов да възстанови това позагубено доверие. Така че той има един политически сигнал. Той е изключително важен. Възстановяването на доверието. Това първо. Второ, няма как да се съгласа, че това е била единствената цел, тъй като ще ви кажа още някои решения важни, които струва ми се бяха взети. И които ще бъдат основа за по-нататъчните разговори. Направи се един стратегически преглед на отношенията между България и Русия, което с други думи означава, че се очерта насоката на бъдещето взаимодействие между двете страни. Насоката от гледна точка на различните сфери, които две сфери, да речем, икономика, енергетика, какво свърши култура. Радев в Москва? Тоест, и последно. В Сочи, ако искате след малко да го обсъдим. Все първо да видим дали БСП подкрепя енергийните проекти, които правителството всъщност явно се опитва да размрази някои. Енергийните проекти са част от
възстановяване на отношенията с Русия. Естествено, че ги подкрепи. БСП е била единствената последователна партия, която ги отстоява през годините, защото правителството на ГЕРБ постоянно си мени позициите по отношение на тези проекти. Така че, естествено, не само, че ги подкрепя, а ние сме ги инициирали. По какъв начин, обаче, господин Гаджев, ще убедите Европейския съюз, че трябва да се случат тези проекти, тъй като това е основният въпрос? Може ли Борисов, отивайки на тази среща идната сряда, да говори от името на Европейския съюз? Така, първо бих искал само да кажа, че аз просто цитирах това, което и президента Путин и премиера Медведев казах. Че основният резултат от разговора е, че се очаква премиера, за да може наистина да се постигне някакъв напредък. И самия президент Путин каза, че срещата няма икономически параметри. Просто цитирам какво са казали другите лидери. Ще ми дадете възможност да коментирам. Колкото до отношението на България, ние винаги сме били на позицията, че реализацията на тези проекти трябва да става единствено и само по европейските правила. Т.е. спазвайки точно енергийния пакет, който е прият в Европа. И въпросната среща е била коментирана, доколкото стана ясно, и с президента на Франция и с канцлера на Германия. Така че ние си имаме... Коя въпросна среща е коментирана? По посещението на Борисов в Москва. Така излезе като коментар. Това е съобщението на Министерския съвет, което коментирано. Въпросната среща е коментирана и с европейските лидери. Което какво означава, че европейските лидери са дали зелена светлина за осъществяването на тези проекти? Това ли означава? И че позициите са синхронизирани с нашите европейски партньори. В крайна сметка ние сме страна от Европейския съюз и съответно синхронизираме нашите позиции, но съответно спазвайки нашия собствен национален интерес. Кои позиции в нашето искане да бъде пусната тръба директно от Русия към България? Позициите, че искаме отклоняване на турски поток в момента, доколкото поне от вин от съобщенията на Газпром, в момента е изградена само първата тръба, която е изключително само за турско потребление. Това е фактически за турското потребление, а март месец Газпром излезе с прес-съобщение, че към момента спира работата по втората тръба. А дали ще е в Турция, дали ще е в Гърция, дали ще е в България, начина на влизане на руски газ към Европа трябва да спазва европейските изисквания. Големия проблем на Южен поток беше точно това, че тогава руската страна не искаше да се спазват европейските изисквания за влизане. Аз мисля, че е безпредметно да се фокусираме само в една от множеството теми. И тук ще си позволя да не се съглася с господин Гаджев, защото резултат от тази среща имаше. Не е прав да каже, че само се анонсира пристигането на министър-председателя. Не е работа на държавният глава да говори за сметки, да говори по конкретни проекти. Там само се дава посоката на сътрудничеството. Същевременно, между другото, искам да изразя и някакво озадачение, защото многократно днес чувах от представители на ГЕРБ и се озадача от тяхната реакция, че видите ли, държавният глава няма право да представлява България в международни отношения. Това е точно обратното. Това е записано. Това ли някой го е казал? Не, напротив, многократно беше. Има право да представлява. Разбира се, че има право. Не, има право, да има задължение глава. Всъщност. Задължение, да, то е в член 92 от Конституцията. Но друг един резултат от срещата е решението, което се взе за свикване, за възобновяване на дейността на съвместната междуправителствена комисия. Нещо повече. Която се занимава с икономическото и научно-техническото сътрудничество. И как подадете топката на господин Гаджев? Сега не може да се представи. Един от присъстващите на въпросната среща с господин Радев, тъй като те бяха три срещи, беше точно Денис Мантуров, министър на промишлеността в Руската федерация и представителя на Руската федерация в въпросната комисия. Които обаче, за да изясним темата за нашите зрители, тази комисия не работи, тъй като Русия ни заплашва с това, че ще ни заведе дело, тъй като ние не си плащаме лицензите за съветско оръжие. Нали така, господин Гаджев? Дайте да го обясним, за да стане ясно. Въпросната комисия имаше своя среща през есента на миналата година. Не, вярно. Абсолютно. От 2016 година имаше среща, особено по темата за военно-техническо. От 2016 година тази комисия не беше документирана с най-голямо удоволствие, може да поискате. 2016 година. Крайна сметка е детайл, обаче. Важни са стенограмите от въпросната среща. Важни са руските претенции към нашата страна.
за това да плати лицензите си, нали така? Българското производство на изделия в сферата на отбранителната индустрия. Има претенции към това, че не си плащаме лицензите, нали? Лицензи няма какво да плащаме. Темата е приключила преди години. Българската позиция през всички правителства, независимо дали са на БСП, на ГЕРБ, на НДСВ или тя беше заявена от президента. Винаги е била, да, и беше заявена от президента, разбира, защото това е единна позиция в последните 30 години, е, че България няма нищо общо с лицензите на Руската федерация по това време, тези производства, които са към момента, и България не дължи нито един лев на Руската федерация и няма да съгласува своята търговия с Руската федерация, най-общо казвам. В това отношение, да, президента Радев напълно защити българската национална позиция. Така. Това е важно. Да, само важно уточнение. Да, това е важно уточнение. Българският президент действително защити позицията на българския военно-промишлен комплекс. Позицията действително е съгласувана и аз смятам, че... Но ние се фокусираме само върху проблемите. По-скоро според мен, на мен ми се иска да поговорим за възможности. Ние се опитваме да разлестим какво се е случило там, тъй като не стана особено ясно. Така че казваме на хората да, за какво... Трябва да кажете пак и хората, които са били там. Които са били, да. Но ми се иска по тези теми, които са важни за България, включително и отношенията с Русия, да има една по-голяма синхронизация между различните институции, а не да се опитваме да неглижираме или да пренебрегваме президентската институция в случая. Така че смятам, че е задължение на всички институции да работят съвместно, защото сигналът е важен, който дава. Това е разумно и хубаво, че господин Гаджев признав всъщност, че Радев в случая е защитил... Радев защити българската позиция, така както е била защитавана. Какви са тогава претенциите на руската страна? Ако вие твърдите, че ние си плащаме или така? Претенциите на руската страна е, че всичкото производство, което България произвежда от наследени лицензии и наследена технология от съветско време, ние трябва да ги плащаме на Руската федерация, която по този начин, явявайки се правонаследник на СССР, съответно ние трябва да контролира нашия военно-промишлен комплекс. Най-общо казвам. Както има и още една претенция, тя е свързана с продажбата на руско въоръжение на трети страни. Това е българско въоръжение, което е произведено в България. Съветско въоръжение... Ако вие казвате... Различните лицензии, които са на всички тези фирми от военно-промишления комплекс, те са вече модифицирани и нямат нищо общо с лицензите, които са били на времето дадени. Съответно, българската позиция е, че това въобще си е българско въоръжение, това е българско производство и това са български патенти. И нямат нищо общо с съветските от едно време. Ако това наистина е така, защо България избягва да продава на големи пазари и страхува ли се от това? Какво имате предвид? Страхува ли се от някакво дело евентуално? България продава, имате предвид българския военно-промишлен комплекс? Да. Той продава на големи пазари. Проблема е, че не участва в модернизацията на българската армия. Преди всичко работи като търси печалбата, а не търси защитата на българския национален интерес и на българската армия. Защото това е по-големият проблем. Напротив, България даже, със съжаление казвам, продава почти всички конфликтни точки на света. Добре, хубаво, че ме поправихте. България е да видим, голям износител на въоръжение и техника с военна употреба. Между другото, един от най-големите пазари на българска военна промишленост е Индия. Така че наистина ние продаваме и на най-големите пазари. Като споменахте Индия, нещо, което ми се струва, че убягна от тази среща, само за сведение, деня преди президента Радев, преди неговото посещение в Сочи, на подобно посещение бил министър-председателя на Индия Моди. Предния ден пък е била Меркел, след него отива Макрон. Тоест ние виждаме едно... Между другото, най-големият чуждестранен инвеститор в Русия е Франция. Стокооборота с Германия, между Германия и Русия, 50 милиарда евро. Тоест, ние виждаме едно ново преосмисляне на отношенията на почти всички страни с Русия. Това е едно обвързване на економиката с политиката, но... и с принципите. Да, фирмите работят помежду си, но това не променя факта с някои фундаментални различия между Европа и Руската федерация относно външната политика на Русия. При всички положения, за това е важен въпрос. Какво ще отговори премиера Борисов, ако бъде попитан от руска страна, дали България ще подкрепи отново санкциите срещу Русия? Вижте, ако ми позволите да се намеси санкциите... Как измъкнахте, господин Гаджев? Не, не. Той вероятно ще каже, но санкциите... Между другото, вероятно господин Гаджев визираше Крим. Само че санкциите са първо нещо много интересно. Те имат две направления. Първо, не знам дали си давате сметка, но се променя политическата конфигурация в Европа. В Италия спечелиха изборите две евроскептични партии с предизборно обещание да свалят санкциите. Санкциите са
Санкциите се подновяват, когато изтече периода, само с единодушието на всички страни членки. А ние виждаме едно озряване за преосмислене на тези позиции, чисто политически. Така че аз не изключвам възможността една Италия да блокира, тъй като тя в момента излъчи кандидат за министър-председател, да блокира едно решение за подновяване на санкциите. Подобни сигнали се дават и от редица други страни на Европейския съюз, това число Унгария, Кипър, Австрия и т.н. Подобни сигнали се даваха и по време на кандидат президентската кампания в България, като съответно по време на служебното правителство санкциите бяха гласувани от служебното правителство. Освен това, санкциите само. Как ще реагира някоя друга държава? Не знам, но трябва тук наистина да уточним какви всъщност са тия санкции, защото много спекулации се говорят. Санкциите, които Европейския съюз е наложил към Руската федерация, касаят три основни пакета. Единият – търговия на финансовите пазари и искане на заеми от финансови институции на Европейския съюз и въобще в Европа. Второ – производство и части за оръжие и стоки с двойна употреба за износ към Руската федерация. И третият основен пакет е за стоки, свързани с минната индустрия. Това са само да кажем, че тези. Кои са санкциите? Това са санкциите, но тези санкции всъщност не са заради позицията на Русия по Крим. Тези санкции са. Това си беше действие. Да, но тези санкции са. Прав се, действие беше. Но тези санкции са преди всичко заради позицията им по източна Украина и заради неспазването на Минските споразумения. Това също е важно да бъде точно. И затова е важно да се каже, че преди срещата в Русия, премиера ще бъде и в Украина, точно за да видим как се развият и нашите отношения с Украина. Той ще бъде защото там, за да гледам матч. Защото толкова важно, има предвидени и срещи с ръководството на украинската държава в лицето на президента и премиера. Така че нещата са на държавно ниво. Също така вече поддържайки отношенията с двете страни. Добре, как определяте отиването на министър-председателя на България, господин Гаджев, в Москва? Неговото пътуване там, по покана, предполагам, на руската страна. Как го определяте? Ето, с позицията да е страна, иначе няма как. Позиция на, как да кажа, на човек, който отива и иска негови проекти да бъдат развити или по-скоро като човек, който отива и иска да разбере какво му предлагат? Ние винаги трябва да поставяме отношенията ни с Руската федерация на прагматична основа. В момента имаме, както казах в началото, проекти, които трябва да решим как развиваме напред. Основният АЕЦ Белене и неговото бъдеще. Днеска даже излезе, че има вече няколко желаещи страни, които да го строят без държавна гаранция. И тук е много важно да кажем, че като говорим за АЕЦ Белене, говорим не за всичките дефекти, които бяха направени през годините с енергийните проекти. Тоест, без гарантирани цени за изкупуване на енергията от бъдещия проект. Без държавна гаранция за заемите, които ще се вземат. И без финансово участие на българската държава извън вече дадените пари, които са 3,5 милиарда лева, които не са никак малко пари. Освен това, всичкото останало вече си е риск към инвеститор. С руско участие или без? Зависимост вече от процедурата, която ще тръгне. До момента има вече заявено френски интерес, доколкото разбирам от Министерски съвет. Има заявен китайски интерес, има заявен и руски интерес. Кой ще бъде, времето ще покаже. Но ние трябва да вземем съгласие от руска страна, защото в крайна сметка, както казахме в началото, оборудването има нужда от руско съгласие, за да може да бъде използвано. Чудесно отношение на проекта. Ние отиваме там, за да вземем разрешение на руската страна, за това да видим как ще се развият икономическите отношения между България и Русия. Според мен имаме едно твърде голямо фиксиране върху един енергиен проект. Той безспорно е важен. Той ние правим уточнение по-скоро. Изключително важен. Само че аз смятам, че партньорството с Русия е от стратегическо значение. И тук, наред с политическите и икономическите интереси, имаме и чисто, нас ни свързва и много дълбоки духовни връзки. Така че аз, между другото, моите очаквания са да продължат разговорите, тъй като насоките на бъдещето развитие, на възстановяването на доверие бяха дадени. Така че ние трябва да работим не само по енергийните проекти, които, между другото, 3 милиарда евро, 3 милиарда вече струват на българския данъкоплатец и ми се струва, че няма как да бъдат реализирани без подкрепата на руска страна, тъй като говорим преимуществено за руско оборудване. Добре, хубаво е, че направихме и това уточнение. Отива Борисов там, за да разбере дали ще получи разрешение. В крайна сметка, как за реализиране да развием въобще енергийните проекти. Ако тези срещи само да вмъкна, тъй като е ставало дума точно за тези проекти на срещата, господин Радев, руснаците са изявили желание от българската страна да получат всички икономически обосновани енергийни проекти. Казвам, не само, и тук не говорим само за АЕЦ Белене, тук говорим и за газови конектори, тук говорим за много широка палитра и спектър от взаимоотношения.
Тогава да, излезе даже между другото много странната новина, че се поели ангажимент да се предоставят на руската страна доклада за бъдещето на проекта за АЕЦ Белене, който също трябва да бъде предоставен на Народното събрание, не на руската страна. Министър Петкова много ясно разграничи двете неща, за да може вече Народното събрание да вземе решение. Това беше уточнено, че тъй като това беше информация за медиите, там по-скоро е казано в какъв срок се очаква очевидно действие на българската страна. Да, но вече нали, всеки е заинтересован как ще се запознае след действието на българската страна, си е негова работа. От друга гледна точка. Между другото, само да вметна за синхронизирането на позициите. Аз тук също искам да изразя едно съжаление, защото доколкото ми е известно, имаше покана и към български министри да влезнат в състава на делегацията, но очевидно те не са се възползвали от тази възможност, която аз считам за грешка, кардинална грешка. Това е президентска администрация, да кажа, имало покана към министъра на вътрешните работи. Казаха, че покана наистина е. Аз наистина не мога да намеря обективна причина. Не мога да намеря обективна причина, защото те не са присъствали. Защото според мен изключително важно е, тук международните отношения не могат да бъдат предмет на емоция. Те не могат да бъдат партизирани. Международните отношения и международната дейност би следвало да бъде разглеждана с един много по-широк хоризонт, който е много отвъд мандатите на всяко едно правителство. И в този ред на мисли, мисля, че присъствието на министри в делегацията беше наложително, още повече имаше подобно покана. Тук международната дейност не може да бъде предмет на ревност. Кой е първи и кой е втори? Не мога да кажа каква е била поканата и как е била отправена. Днеска премиера каза, че подкрепи по посещението на премиера на президента в Русия, така че подкрепата от страна на изпълнителната власт е била на лице. Какво е точно е станало, вече трябва да се уточни от самата президентска администрация. Не знам доколко е на лице, когато от името на други. Когато се неглижира подобна визита и се споменава, че резултатът от нея е бил само нещо свързано с министър-председателя. Това е абсолютно пренебрежение. Аз коментирам това, което излезе от официалните брифинги от страна на руските представители. Не коментирам друго. Ами коментирайте тогава думите на Путин, който каза, че по този начин се възстановява партньорството и доверието между двете страни. Защото според мен това е важен сигнал. Да разбера дали ще има газови проекти и дали изобщо България ще получи някакъв шанс да бъде фактор и разпределител на подобни ресурси, отколкото кой е бил представителен, кой не е бил и кой с чия подкрепа отишъл, кой не е отишъл. Една последователна политика от страна на правителството. Защото именно Борисов беше този, който публично заявяваше, че е спрял трите енергийни проекта. Да, защото бяха в ущърб на българските интереси. Позицията на ГЕРБ винаги е била в едно нещо. Бургас Александрополис. Защо никой не говори от БСП вече за Бургас Александрополис? Защото съсипваше българската природа. И затова Бургас Александрополис никой не го споменава вече. Даже и БСП не го споменава. Това е съвсем друг разлог. Но говорейки за Южен поток. Южен поток, впрочем, беше спрян по времето на Орешарски. Единственият основен, фундаменталният проблем на Южен поток беше отказа на руската страна и на Газпром в частност да се съобрази с европейския енергиен пакет и с либерализацията на транспортната мрежа, която трябваше да бъде изградена. Имаше, впрочем, внесени законопроекти по това време от депутати от БСП, които по това време внесоха, за да се извади проекта Южен поток от българското законодателство. Не беше спрямо времето на Орешарски, а беше преустановено ремонт. Вие сега кажете, кой проект е техническата дейност само ако обичате. Okay, само беше преустановено. Не ви чуват, което говорите едновременно. Беше преустановено строителството само до произнасяне на Европейската комисия относно третия енергиен пакет. Проектът не беше спрян. Реално беше спрямо само строителство до произнасяне на Европейската комисия. Дори имаше един законопроект, внесен от депутати от БСП, които искаха да извадат Южен поток от българското и от европейското законодателство. Кажете ми, господин Гаджев, доколко звучи реално обаче да потече руска газ към България директно, имайки предвид заявката на президента за така наречения български поток или както и да се казва, защото тук ще има много претенденти, кой го е кръстил, кой не го е кръстил. Южен, дали е български, дали се казва по друг начин. Да, е. Реално погледнато основното е да се види дали спазва законодателството както на България, така и на Европейския съюз. И да 9 спазва милиарда третия енергиен пакет. И въпросът е и финансирането, и доколко ще се иска България да го финансира. Разговорите там са много основни. Основният въпрос е дали ще има пазар за тази газ и дали тя ще бъде разпространявана в Европейския съюз. Това е основният въпрос. Тоест, дали Европа ще каже, искаме тази тръба. Каквато и газ. Говоря, дали ще влиза през България, дали ще влиза през Турция, дали ще влиза през трета страна, през Украина към Словакия, примерно. Тя трябва, влизайки на територията на Европейския съюз, да се съобрази с европейското законодателство. За това, впрочем, дали ще
турски поток, дали ще влезе в Европейския съюз през Гърция или през България, независимо от кое от двете места, той пак трябва да се съобрази. Ние можем ли да дадем гаранции, и когато отиде там премиера, ни може ли да даде гаранции, че Европейския съюз стои зад този проект? Мога ли да вметна нещо? Въпросът е да се види доколко самата руска страна е размислила върху желанието си да не се съобрази с третия енергиен пакет. Разбрах. Първо, финал на разговора, да. Искаше се. Транзита на руски газ през България, според мен, е изцяло икономическа полза за страната. Абсолютно. Абсолютен факт. Той е свързан и с нейната сигурност, и с нейната стабилност. Второ, ние не може да се откажем така от всички проекти, когато виждаме двойния стандарт, който демонстрира Европа, с един Северен поток 2, който е на път да бъде реализиран. И в пространството няма вакуум. В момента, в който ние се отказахме, вместо ние да транзитираме газ, Турция ще транзитира. Един ли сте, Турция обаче? Пак няма да транзитира, докато не се... Март месец Газпром излезе с съобщение, че спира работата по втората тръба на турски поток. Пак казвам. Един, че трябва българската икономика да се развива и дали ще се транзитира газ и дали ще има газ директно или от Руската федерация или по сега съществуващата мрежа, да, трябва да продължи, но трябва да се спазват изискванията и законодателството както на България, така и на Европейския съюз и да бъде в интерес на България. Дали газта ще влиза пряко в България, дали ще влиза през Турция, дали ще влиза през Германия, тя трябва да се съобрази с третия енергиен пакет. И има разлика в цените, това също така да отбележиш. Това откъде влиза, има значение колко струва. Това е цялата философия на третия енергиен пакет. Тоест, примерно, ако Германия е купила руски газ, ние да можем да го купим от Германия на немски цени. Това е ли идеята за либерализация на енергийния пазар в Европа? И за това трябва да бъде изключително важно, както Северен поток, така и всякакъв вид, дали ще български поток, дали ще турски поток, дали ще южен поток, независимо как се казва, и откъде минава, да се съобразяват с изискванията на третия енергиен пакет. За добре. Да може да имаме диверсификация. Важното е, че сте един и обаче в позициите си, поне по отношение на енергийните проекти. Ние винаги сме да били последователни. Да видим кога се очаква в парламента да гласувате падането на меморандума върху строежа на мораториума. Проблема е, че ние винаги сме били едини в тази си позиция, но ГЕРБ постоянно менят мнението си. Кога? ГЕРБ е бил абсолютно един. Дали... Единственото нещо от 2009 година на меморандума е било, че развитието на тези проекти трябва да става в български интерес, с намаляване на ангажимента, финансовия ангажимент на Република България в него, защото 3,5 милиарда от евро. Буквално за 3 дни след посещението на Радев се преосмисля позицията за този проект. Позицията както за АЕЦ Белене, така... Каква беше икономическата... Кажете ми, каква беше икономическата обосновка, за да се преосмисли тази позиция? Каква беше икономическата обосновка? За кое да се преосмисли? За АЕЦ Белене? Да, за АЕЦ. Има решение на Народното събрание, че до края на месеца трябва да внесете Теменужка Петкова, трябва да внесе такова решение в парламента. Какво решение? Ние сме го гласували. Защо? Откъде кое може промяна? Меморандума? Не меморандум, мораториум. Мораториум, извинявам се. Това е решение, което взехме преди 3 месеца в Народното събрание. Тоест, значи до края на месеца би следвало да гласуваме отпадането на Наистина ли ви е толкова важно следствие на чие действие се е случило нещо или не се е случило нещо? Мислите ли, че някой ще... че Народното събрание взе преди 3 месеца решение, в което дай 3 месечен срок на министра на енергетиката да внесе да предложи вариант. Ясно, разбрах. Това го знаем всички. Благодаря ви много за този разговор. Виждам, че сте един и обаче да видя как ще гласувате и в парламента ще бъде важно и интересно за всички нас. А през това време ще очакваме срещата на Борисов, за да разберем дали той може да поеме някакви конкретни ангажименти и да имаме вече конкретни проекти, за които да говорим. Христо Гаджев и Петър Витанов на гости в студиото. Важно посещение на министъра на правосъдието и главен прокурор на Съединените щати Джеф Сешънс се състоя у нас. По темата говорим след минута. Останете с нас.